Зрителите на Maximal Revenge взеха своето решение и победителите са ясни. Веско, Роберта, вие сте победителите в Maximal Revenge. Вие получавате и паричната награда. Искам да ви попитам как се чувствате като победители и искате ли да кажете нещо на всички, които ви подкрепиха. На първо място искаме да благодарим и двамата. На семействата си, на приятелите си и на всички, които ни подкрепиха, за да можем да стигнем до тук и да държим този плакат сега. Аз също искам да благодаря първо на теб за предоставената възможност да премерим сили с такива невероятни атлети и най-вече човеци. За нас наистина беше чест да присъстваме тук. Благодарим и на нашите фенове и последователи за оказаната подкрепа. И не на последно място искаме да благодарим на хората, които са гласували за нас от съвета, за да може да премерим сили в тази финална битка. Благодарим на всички, да живее България и всичко най-хубаво. Това беше всичко от Maximal Revenge. Предстои най-доброто. Както Веско Панчев и Роберта казват, напред!